Котка сред гълъбите е емблематичен роман на Агата Кристи. Има убита преподавателка в девическото училище. Кой е убиецът? Всеки се представя за друг и има желязно алиби. Детективът Еркюл Пуаро поема случая и когато пристига в училището, той открива, че има извършено още едно престъпление. Много хора са застрашени и убиецът се крие в тълпата. Може и да не е само един. Агата Кристи споделя, че измисля сюжетите за творбите си, докато плете, когато има гости или в семейна обстановка. Понякога записва важни бележки в тефтера си, които на по-късен етап използва в различни нейни произведения. Когато започва да пише нов роман, сюжетът му е напълно готов и завършен в главата на авторката.